Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. В този епизод ще се спра на темата, която е повдигната от Любомир Пеев и е много интересна. Тя касае системите за сигурност върху автомобилите от типа на Halo, които използват в Ferrari, в Red Bull. Въпросът е следния. Ако бъдат въведени тези системи на Ореола, както Любомир Пеев нарича, тези съоръжения, ще могат ли пилотите да избират сами дали да ги използват или те ще бъдат задължителни за всички, както и ще се развалят ли колите като външен вид, които са предвидени за до година. Значи, от онова, което в момента се извършва като анализи и избор на определен тип решение за подобен тип конструкция в Формула 1, трябва да се каже, че ако бъде взето решение 2017 или 2018 година изобщо да има подобен тип структури около кокпитите на автомобилите във Формула 1, то те ще бъдат задължителни за всички. Значи, все още се правят изследвания коя конфигурация точно ще бъде избрана, дали подобна на тази, която тества Ferrari, дали подобна на тази, която тества Red Bull. Какво общо взето ще бъде крайното решение, все още няма категорична яснота, но се върви в тази посока и нещо подобно ще има. Ако не 2017-2018 година, ще бъде абсолютно задължително за всички, защото няма как пилота сам да, да определи нивото на своята защита. Просто това нещо се изисква от правилата и то ще бъде направено за абсолютно всички. Дали ще станат колите по-красиви или ще бъде развален техния дизайн, това вече е въпрос на личната оценка на всеки един към колите, които ще има и през 2017 и по-натам в развитието на формулата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с следващи въпроси, които изпращате на електронната ни поща.